Фирма Stoneheart представя най-новата жилищна сграда от своето портфолио в квартал Овча купел 2 до метростанция и Нов български университет. Сградата е с чудесно разположение на тиха вътрешна улица, успоредна на булевард Монтевидео. Районът се отличава с много пространство, богато слънчаване и чист въздух. Сградата предлага функционални жилища, магазини и офиси, а строителството е в ход. Оферта директно от инвеститора без комисион от купувача. Най-добри условия за ипотечно финансиране са осигурени от нашия кредитен център Supercredit. Вижте повече на stoneheartresidence.com.